2013 година 17,6 милиона копия са били продадени от Self-Help Books. До 2019 процента им нараства с 11,9% всяка година, като в наши дни съществуват 85 253 Self-Help заглавия или отделни книги. Сами разбирате, че има за какво да говорим. Много от вас, предполагам, са във възрастта, която точно попадат и започва да четат такава литература. Ето защо си мисля, че днешното видео ще ви бъде много полезно, за да знаете как точно да четете тия книги, дали въобще да ги четете или ако се захванете, как да ги използвате като инструмент, който да ви помага възможно най-много. С това, нека да започваме. В това видео ще ви разкажа какво научих от 101 книги за самопомощ, или както са по-известни в България, за личностно развитие и самоусъвършенстване. Ще ви разкажа какво е най-важното, което съм разбрал от всички тях и си мисля, че ще е полезно за всеки, тръгнал по този път на развитие. За да е възможно най-полезно, в това видео ще ви кажа и какъв е най-ефективният начин да се четат такива книги. И той не е да се опитваме да ги запомним или още по-лошо да ги назубрим. Всички книги за самопомощ имат една и съща презумпция. И тя е, че имаме някакъв проблем или нужда от помощ. Обикновено започваме да ги четем, защото не намираме човек или начин за да се справим с собствения си живот. Това най-често се отнася до пари. Защото с храната, съня и с партията някак си успяваме да се справим от много ранна възраст. В началото попадаме на Дейл Карнеги, на Бърнард Шоу, на Алан Пийс, Джон Кехол и мнозина други, които ни запознават с идеята как да влияем на другите и да печелим приятели, как да мислим и да станем богати, за тайния език на тялото или това, че подсъзнанието ни може всичко. Всяка една от изброените книги или по-модерните им превъплъщения, като Атомни навици, Книгата на титаните, ни потикват да направим едно единствено нещо, а именно първата стъпка. Да осъзнаем къде се намираме сега, да повярваме в себе си, но най-вече да излезем от зоната си на комфорт. Била тя в това да започнем да ходим на фитнес, в това да се опитаме да стартираме идея, за която говорим или мислим отдавна, или просто да си направим бюджет и да започнем да харчим и да пестим според него. Модерната self-help индустрия ни залива с нови и нови заглавия. И тук въпросът е, какво толкова има във всички тези стари и нови книги? Няма нищо ново. Всичко е добре забравеното старо. И ти го знаеш. Да решим какво искаме да правим, да имаме план, да предприемем действия, да забележим какво се случва и да променяме нещата, докато не получим желания резултат. Това е всичко. Защо в такъв случай продължаваме да купуваме все нови и нови заглавия, ако всичко е толкова просто? Най-вероятно го правим, защото това затвърждава навика ни да отлагаме. Колко книги трябва да прочетем преди да предприемем действие? Нека да кажем 5. Защо тогава да не започнем да прилагаме навика да предприемаме действия още след първата книга или дори след първия абзац, който ни вдъхнови, защото излизането от зоната на комфорт носи дискомфорт, страх от неизвестното и като цяло е болезнено, поне в началото. Това осъзнаване или неосъзнаване ни кара да купуваме книга след книга, докато след всяка нова покупка действието се ослага с поне 200-300 страници. Означава ли това, че не бива да четем този тип книги или да не четем въобще? В никакъв случай. Това да четем мислите на някой, който може да формулира красиво идеите си, е по-добре, отколкото да слушаме приятели или познати, които говорят като примати. И да е грешно, да не разпърнат на кръст. 100 пъти по-добре. Обмяната на мисли с умни хора може само да ни е полезна. Това са нашите книжни ментори. Родителите, приятелите или средата, която никога не сме имали. И тези, които без нас, читателите, ще трябва да ходят да работят с ръцете си по строежите. Помислете също и за това. Време е да кажем какъв е най-правилният начин да се чете една книга. Запретвайте ръкави и да започваме. А това именно е активното четене. С лист и химикал, да си водим бележки, да подчертаваме, да подгъваме страници, да правим упражненията от всяка нова книга или идея веднага. С други думи, да четем с готовност за действие. Означава още да си задаваме въпроси. Какво означава това за мен? Мога ли да го приложа още днес? А къде? Какво ме спира? Ако книгите са писти за нашите мисли,
то действията са самолета, който ги отнася до целта, която сме се задали на радара на нашето въображение. Най-важният въпрос – какво правя аз? Оборот на книжарниците или първа стъпка към нов живот, към нова цел, която искаме да постигнем или да преследваме и да започнем точно сега? Много млади хора тук ще кажат: ама не знам какво искам да правя, не знам какво целя, аз за това и ги чета тези книги. Спокойно. Това беше случая и с мен. Имах огромно желание да направя нещо, но нямах ни най-малка представа какво е то. Или по-скоро не успявах да го видя. Беше пред носа ми. Понякога книгата ми внушаваше, че искам да правя това, което автора прави. Но на следващата решавах, че сега пък искам друго нещо, което пък този автор прави. И това се превърна в един огромен кръговрат в правене на нищо. Но четене на много и много материал. Тогава мернах в една от книгите идеята, че аз вече го правя. Че това, което търся, всъщност търси мен. И че за да го открия, трябва да оставя книгата или просто наблюдавам деня си. Точно тогава ми светна. За мен това беше тренировката, спорта и хранителните добавки. Така от книги за личностно усъвършенстване преминах на учебници за това как работи тялото ни, как работи храненето, или с други думи насочих енергията ми към дълбочина и приложение, вместо към широта и теоретични разработки на непознати, но все пак доброжелателни писатели. Започнах да прилагам по-систематизирано програми и хранителни стратегии. След това да отчитам резултатите им и да променям, докато не видях резултата, който търсех върху собствената си физика. Но в този процес забелязах, че книгите за самопомощ вече ми изглеждаха като стари шлагери. Нямах нито желание да ги отворя, нито пък време, защото това, на което дадох цялото си внимание, консумираше цялото ми време. Докато тренировките ми ставаха все по-продуктивни, резултатите ми все по-добри, до степен, в която хората започнаха да ме търсят, да помагаме на тях да постигнат същите тези добри резултати. Сега всичко има смисъл. Целта, действието и резултата са канализирани и отново в зоната на комфорт. И по всичко личи, че за мен следват нови времена на промяна. И процеса, който току-що описах под една или друга форма, ще се повтори отново, но без книгите за самопомощ. Вижте какво ви интересува и четете за него. Четете за хора, които са го правили преди вас, или още по-добре, работете за хора, които в момента правят нещо, което искате да правите. Практиката е най-добрият учител, както беше казал някой. Ако се фокусираме върху нещо, то ще расте. Ако ще правите мускули, фокусирайте се върху калориите. Ако ще се фокусирате върху финанси, нека това да бъде бюджета. Как да го съставите, как да го управлявате и как да пестите спрямо него. Защото най-често, за да правим пари, са ни нужни пари. Добре известен факт. Ако искаш да пишеш книга, фокусирай се да пишеш по една страница всеки ден или по 10 реда. Няма значение. Важното е да е всеки ден. Практиката е учителят, а не листа или химикала. Те са само инструментите. Най-полезното нещо, което съм научил от книгите за самопомощ или самоусъвършенстване, е следната. Когато сме в ситуация, в която трябва да скочим, но нещо не спира, правим така. Броим. 3, 2, 1 и скачаме в неизвестното. Това е най-важното нещо, което някога съм научил от 101 книги за самопомощ. Научих, че нямам нужда от помощ. Имам нужда от действие. Може би нужда от действие имаш и ти. 3, 2, 1. Go!